Загладили Да, аз кърчема. мога. Сложи очилата му. Я Валю с буйната коса. В момент ще ми извади от в момент бетона. Да, на два. Хода отдолу бяхме и се качихме до 7-ми етаж, Да. да вземем очилата и той си ги сложи така на глава. Го помня цял живот. Ай, ти го има как не? компрометира. Ай, че утре ще го пред непознати хора. Семейство Валеви ще каже. Добре ви точно. Да. Слава. Това е почти така. Това проче специално Семейство Слава. точно така. Друго ще да кажа, ама да не го кажа. Слава е в Бургас. Дай. Тук е добре, бе. И той и там ще отиде. Пак Славови смисъл, но не е семейство. Но оня същия и неговото е Слава. Откачи гай, весели цари. Аз ще ги заради оня Славови. Заради оня, ма... Аз имам оферта да се ожени за него, за да не съм си променила фамилията. Към това е една изключителна причина. Снимам сега тук да пеем. Айде снимам, аз отдавна изгледа, че минута и 8 секунди. Да не забравиш нощта вечер. Абсолютно. Шегувам се. Гаре, чаровно, но бете скоро. Те не пият и не идат като вас. Айде. Готови ли сме? Да, вие дали сте готови? Вече. Снимам, да, отдавна. А сега всички заедно ръцете горе! По-високо не ви виждам! Не ви чувам, бе! Не ви чувам! И... Say I love you. It's not the word, I want to hear from you. it's not that I want to, not to say, but if you only knew Малко китарата. how easy it would be to show me how you feel. More than words is all you have to do to make it real. Then you wouldn't have to say that you love me, 'cause I already know. Ма това не е тука. Нищо бе. Груба грешка направи, че ги остави да пеят. Сериозно ти казвам. Пропастихте песента. And you couldn't make this new just by saying I love you. Смърт. Но вие за специален поздрав, така че няма. More than words. Горе или долу? Now that I try to talk to you and make you understand, all you have to do is close your eyes and just reach out your hand and touch me, hold me close and never let me go. More than words is all I ever needed if you show. Then you wouldn't have to say that you love me.
Ти си. More than Ай, качвай в YouTube. Браво, Етко! Не съм умял драма, бе. Хубава драма. И направо... Нищо, го пропустихте песента на няколко момента, но както да е. Фатална Без драма, като бе. си я бе пял сам. Еш. Ще ми падне батерията, айде. Спирам го това, за да се Да зареди ми се малко. падне. Те други неща са ми паднали вече отдавна, но... Just the way you are. Ай,